Здравейте! Аз се казвам Галя и днес ще попитаме светлите висши сили на какво да обърнете внимание. На какво да обърнете внимание? На какво да обърнем внимание? На какво да обърнем внимание? На какво? Като разбърквам картите, може да се наслаждавате на мандалата ми. Тя е с много силен изцеляващ ефект. Има и защитно действие. Балансиращо действие също така. Ако някой се интересува и иска да си поръча, може да ми пише в линка на описанието под видеото на лично съобщение. И така, на какво да обърнем внимание? На трансформацията. Много карти излезнаха, тук се обърнаха. Точно 5 всъщност е с колкото работим. Така, трансформация, страшния съд, седмица пентакли, четворка мечове и асо пентакли. Мили хора, обърнете внимание на това, че моментът е настъпил да оберете плодовете на вашия труд. Семенцето, което сте посяли, е пораснало. Готово е. А какво сте посяли, всеки сам си знае. Ако е хубаво, ще берете сочни и вкусни плодове. Ако сте посяли нещо лошо, съответно няма да са ви толкова сладки плодовете. Но тук висшите сили казват: време е да се задействаш. Времето за почивка отмина. Чакането свърши. Дошъл е момента за нещо ново в живота ви. Това новото, за което преди време сте посяли семенцето, идва. От вас се иска да се задействате, за да го вземете. За тези от вас, които не искат да трансформират живота си, да го променят, да осъзнаят, че момента е дошъл, вижте си ли, ви алармират, мили хора, много силно. Чуйте ги. Вие си знаете за какво става въпрос. Тук енергията е обща. Но тук вижте си ли казват: времето е дошло. Не можеш да почиваш повече. Почивката ти свърши. Време е да обереш плодовете. Време е да получиш наградата от положения труд преди време. Чакането свърши, мили хора. Идва хубавия момент. Още какво? За някой от вас ще е празник, определено ще има веселба. Определено, мили хора, вижте си ли ви казват, че желанието ви се сбъдва, но вие сякаш не го виждате. Огледайте се, спрете да чакате. Ако от дълго време сте чакали и сте се отказали, помислете пак, вижте, огледайте се, желанието ви се сбъдва. Тук по тази карта е възможно да става и за въпроси за здравословно оздравяване като цяло. Ако сте имали здравословен проблем, вижте, пуснете изследвания, празнувайте, отпразнувайте го. Вие се чувствате вече добре.
Започнало е лечението, излекуването и е време да се празнува. За други от вас това си е просто сбъднато желание, което е било сякаш много надалеч и вие не сте вярвали, че е възможно да се случи, но то се случва. Огледайте се, вижте около себе си какво се случва. Желанието ви, семенцето, което сте посяли, намерението, което сте имали преди време. Дошъл е момента сега. Огледайте се, вижте го къде е и го вземете. То си е дар за вас. Абсолютно вие сте си го направили сами всичко. Абсолютно всеки сам си е заслужил този дар, който идва в момента. Той е дошъл. Вижте си ли казват, дошъл е около вас, но вие не го забелязвате. Вижте, огледайте се. Огледайте се, мили хора, чудесни послания идват. И рицар на пентакли, някой ще получи извинение. Да, също така, много дълго време сте чакали. Много бавно, но стабилно се е случило. Стабилно. Една крачка, едно семенце, бавно е расло, бавно се е развивало, но вече е факт. То е наяве. Супер! За някои на дъното на колодата е висшия жрец. Някой от вас може да сте чакали наистина предложение за брак. Или някой просто да ви е казал да. За други от вас това е духовно развитие. Вие сте мъдри хора. Или ако сте си пожелали да срещнете вашия духовен учител, дошло е времето, около вас е този човек, вижте го, кой е той. Така, и една изненада имам днес за вас с една нова колода, която буквално още пари от днес е колодата 37 ключа за вратите на живота, която е авторска на Красимира Христова. Тези врати, зад всяка врата стои послание от ангел-архангел. И тези врати чакат също да бъдат отключени от вас. И сега ще изтеглят 3 врати, за да видим коя врата е около вас и чака да я отключите. И така, посланията са на гърба на картите. Кои врати чакат да бъдат отключени за всички, които са гости на моя канал, за всички, които са се абонирали и харесват това, което правя за тях. Едната врата, тук ще помоля да си изберете, ще ви ги показвам. Това е първата врата. Я да видя тук дали ще се вижда, ако ги оставя. Вижда се. Втората врата. Това е втората врата. И да видим третата врата, коя е. Коя е третата врата? Кого чака тази врата да я отключи? Третата врата, извинявайте, не ви е показах близък кадър. Това е третата врата. Може да си изберете. За да не протаквам видеото, аз ще ги отварям. Вие, ако не можете от първия момент, дайте на пауза и после продължете да гледате. И така започвам с първата. Първата врата, който си е избрал, е вратата на развитието.
Тази карта ти показва, че в момента е най-подходящото време за развитие. Развий своите дарби, таланти, възможности, желания, надграждай своите умения и знания и се развивай. Отваря се прекрасна възможност пред теб и сега е време да изразиш себе си в пълния си потенциал. Действай без отлагане. Сега е период на движение и действие. Не се застоявай. Прави нещо. Думите, с които да отключите тази врата, са: развитието е моят прогрес и ми носи щастливо бъдеще. Мили хора, както и карти Таро казват, време е. Действайте! Това идва при вас. Този шанс, това дълго чакано нещо идва. Това беше за първата врата. И да видим втората врата какво казва. Вратата на чудесата. Вратата на чудесата. Вярвай в чудесата, за да ги привличаш в живота си. Очаквай чудо. Чудото идва към теб. Бъди уверен, уверена и вярвай само в това. Това се иска от теб. Заради своето чудо с твоята енергия на вяра, любов и радост. Създай среда на магнетизъм около теб, за да привличаш чудесата в живота си. Ключът за отваряне на тази врата чрез думите: аз съм магнит за чудеса. Мили хора, отново енергията работи прекрасно с всички карти. Ето, магиосника създава чудеса. Той владее 4 стихии. Време е. Не се съмнявайте в себе си. Вярвайте. Вярвайте. За вас се отваря вратата на чудесата. За избралите е втората врата. И третата врата. Вратата на застоя. Интересно. Вратата на застоя. Спри се малко. Имаш нужда от почивка. Моментът е подходящ да си дадеш равносметка на живота. Да си дадеш равносметка на действията и решенията, които си взел досега. Премисли всичко наново, преди да продължиш напред и да започнеш нещо ново. Сега си в момент на застой. Подходящ момент за твоите любими занимания, хобита, неща, които доста дълго си отлагал или отлагала. Ключът за активация или думите, с които да отворите тази врата, са: застоя ми дава сила и енергия за началото на нещо ново. Мили хора, ако тук сте се опреквали и сте се притеснявали, че нищо не се случва, че в момента сте в покой, както тук си дава, че някои все още си почиват, използвайте тук за вас, ангелите и архангелите казват, използвайте това време за вашите любими занимания, хобита, неща, които доста дълго си отлагал. И точно там, в тези занимания, е ключът към новото във вашия живот. Занимавайте се с хобитата и с нещата, които ви харесват, се казва тук. За тези, които са избрали третата врата, аз искам да благодаря на всички, които сте на моя канал, на всички, които коментирате и харесвате това, което правим заедно, разбира се. Радвам се, че ви харесва и от сърце ви желая да сте здрави, да се случват нещата при вас по най-добрия начин. Пожелавам ви го от сърце. По най-добрия начин да се случва всичко около вас и без вреда за никого. Благодаря на висшите сили, на висшите светли сили, на ангелите и на архангелите. Благодаря и на вас. До нови срещи!